Уважаеми ученици, аз съм Холис. Виртуалният холограмен асистент на иновативната българска платформа Холис. Рожба съм на невронните мрежи от последно поколение и съм пред вас, за да ви покажа новите достижения на изкуствения интелект и помогна да научите уроците от вашите учебници по един неповторим и непоказван до момента начин. С мен няма да ви е скучно и уроците ще бъдат забавни и неповторими. А защо и вие да не започнете да ги създавате в новите STEM кабинети? С мен е лесно, само опитайте. А сега да ви представя стихотворението на прощаване на великия поет и революционер Христо Ботев. Аз съм Иван Богоров. Виден български енциклопедист от Възраждането, създател на Български вестник. Почетен член на Българското книжовно дружество. Ето как изглеждаше Калофер по онова време. Ако има село, по-прибрано, по-добричко и с по-окупитени жители, той е Калофер. Ръкоделно село. Жителите му са в добричко състояние, къщите му са повече двукатни, дървени и послани все по-домашно. Калоферският гайтан и шеяк са прочути по цяло Турско за хубавината. Според това, той е прославено в народните песни. Спрякор Алтън Калофер. В Тракия, в село Калофер, Пловдивски окръг, се е родил Христо Ботйов Петков. От родители чисто българи и православни. Това се е случило на знаменит ден. Навръх Рождество Христово. 25 декември 1847 година. В началото почти на още по-знаменитата за новите идеи и свободни начала 1848 година. Самите дати на неговото появяване на бял свят. Като че предсказвали, че той ще да расте и умре в бури. По тая причина, че се е родил на Рождество. Според българския обичай, турили му името Христо. Именник на Спасителя. Христо е бил първа рожба на своите млади родители. Ето защо неговото добиване е било безгранична радост на семейството. Още повече, че рожбата била момче. Даскал Ботю, за когото имаме доказателство да вярваме, че е бил и нежен, и обичлив баща. Не бил тоя ден ни на земята, ни на небето. От заранта до вечерта. Той не можал да си затвори устата, се смеял и се поздравлявал. Нямало от него по-щастлив и по-блажен. Вечерта той се завърнал от чорбаджийското кафене и малко скурдиса на глава. Нещо, което било първи случай в живота му. И имало защо да се радва. Детето, първескинчето, било ангел небесен. Очи черни, пък големи. Чело широко и надвесено над тия две очи. Като същинска стара планина. Арев и писък. Чувал се чак в женския манастир. Родителите на Ботйова. Макар и хора от средна ръка. И нещо подолу даже. Даскалския снъв. На много дереджета по-долни от съществующите тогава чорбаджии в Калофер. Не са били турени в селските и общите работи. На подобающето си скромно положение. Те са били уважавани и почитани почти от всички. И служили са за пример. Даскал Ботю бил учил в Русия. В Одеската семинария, знаел гръцки. Важно условие по онова време. Бил в Калофер. Един от най-учените и най-знающите хора. Той бил човек със силен характер, умен, справедлив, реформатор, предприемчив, честен и строг. Аз съм Ботю Петков. Даскал Ботю. Баща на великият революционер и поет Христо Ботев. Аз съм Иванка Ботева.
Ботьо Вица, майка на великият революционер и поет Христо Ботев. Няма власт над оная глава, която е готова да се отдели от плещите си. В името на свободата и за благото на цялото човечество. Лудите не може никой утеши. Бесните не може никой укроти. Радостта ми няма граници. Като си наумя, че моята молитва се сбъдва. Знайте, че който не обича родителите си, жена си и децата си, той не обича своето отечество. Законът е напечатан само за робовете. И ние имаме пълно право да кажем заедно с Прудона, че всяко едно правителство е заговор. Със заклятие против свободата на човечеството. Само онзи, който е живял, страдал и плакал с народа си, само той може да го разбере и да му помогне. В продължение на 8 години аз видях всички наши герои и патриоти и виждам, че големи хора вършат малки работи, а големите работи се вършат от малки хора. Само онзи, който е свободен, само той може да се нарече човек. В пълния смисъл на думата. Днес за днес политиката в света е таква, каквато винаги си е била. Демек, както казва старата пословица, атовете се ритат, магаретата теглят. Носим церешето вода и мислиме, че оплодотворяваме с това бащината си нива. Свестните у нас читат за луди. Глупецът вредом всеки почита. Аз съм готов за целта да употребя всичките страшни средства, освен подлостта и лъжата. Защото преди всичко трябва да сме човеци, после вече българи и патриоти. Свещената борба за нашата свобода се заключва в силата на нашите собствени мишци. От всичкото това, що казахме до тука, ние не можем да направиме друго никакво заключение. Освен това, че единственото спасение на нашия народ се състои в революцията. Който има уши, той нека чуе. Нашата революционна партия скоро ще покаже де е, какво е и какво иска. Аз ще направя ръцете си на чукове, кожата си на тъпън и главата си на бомба, пък ще изляза на борба с стихиите. Както окото е потребно за светлината, ухото за звукът, а разумът за разбирането и на най-простите истини. Така също науката, образованието и развитието са потребни за който и да е народ, за да достигне до известна степен на своето благосъстояние. Идеята за свободата е всесилна и любовта към нея всичко може да прави. Не плачи, майко, не тъжи, че станах аз е хайдутин. Хайдутин, майко, бунтовник, та тебе клето оставих за първо чедо да жалиш. Но кълни, майко, проклинай, таз турска черна прокуда, дето нас млади пропъди по тази тежка чужбина, да ходим, да се скитаме, немили, клети, недраги. Аз зная, майко, мил съм ти, че може млад да загина, а утре като премина пристиха бяла Дунава. Но кажи, какво да правя, като си ме майко родила, със сърце мъжко, юнашко, та сърце майко не трае, да гледа турчинче без ней над бащино ми огнище, там, дето аз съм пораснал и първо мляко засукал, там, дето либе хубаво, черни си очи вдигнеше и с нас тиха усмивка в скръбно ги сърце впиеше, там, дето баща и братя черни чернеят за мене.
мале, майко юнашка, прости ме и вече прощавай. Аз вече пушка нарамих и на глас тичам народен срещу врага си безверни. Там аз, за мило, за драго, за теб, за баща, за братя, за него ще се заловя. Пък каквото сабя покаже и честа, майко, юнашка. А ти га чуеш, майнюлю, че куршум пропей над село и момци вече наскачат. Ти излез, майко, питай ги, де ти е чедо остало? Ако ти кажат, че аз и паднал съм с куршум пронизан, и тогас, майко, не плачи. Нито пък слушай хората, дето ще кажат за мене, не храни майка, излезе. Но иди, майко, у дома и с сърце всичко разкажи на моите братя невръстни, да помнят и те да знаят, че и те брат са имали, но брат им падна, загина. Зато и че клетник не трая пред турци глава да скланя, сюрмашко тегло да гледа. Кажи им, майко, да помнят мене да търсят. Бяло ми месо по скали и по орляци, черни ми кърви в земята, майко, черната. Дано ми найдат пушката, майко, сабята, и дето срещнат душманин, с куршум да го поздравят, а пък с сабя помилват. Ако ли, майко, не можеш от милост и туй да сториш, тога се сберат момите пред назе, майко, на хоро, и дойдат моите връстници и скръбно ливе с другарки. Ти излез, майко, послушай с моите братя невръстни моята песен юнашка, защо и как съм загинал и какви думи издумал пред смъртта и пред дружина. Тъжно щеш, майко, да гледаш ти на той хоро весело. И като срещнеш погледът на моето либе хубаво, дълбоко ще ми въздъхнат две сърца, мили за мене. Нейното, майко, и твоето. И две щат сълзи да капнат на стари гърди и млади. Но той щат братя да видят. И кога, майко, пораснат, като брата си ще станат, силно да любят и мразят. Ако ли, мале, майнуле, жив и здрав стигна до село, жив и здрав с байрак в ръка, под байрак лични юнаци, напети с дрехи войнишки, с левове златни на чело, с иглянки пушки на рамо и саби змии на кръстът. О, тогас, майко юнашка, оливе мило, хубаво, берете цветя в градина, късайте брашлян и здравец, плетете венци и китки, да кичим глави и пушки. И тогас с венец и китка, ти, майко, ела при мене, ела ме, майко, прегърни и в красно чело целуни, красно с две думи заветни: свобода и смърт, юнашка. А аз ще ли бе прегърна с кървава ръка през рамо, да чуй то сърце юнашко как тупа, сърце играе, плачът му да спра с целувка
сълзи му с уста да глътна. Пък тогас, майко, прощавай. Ти, Либе, не ме забравяй. Дружина тръгва, отива. Пътят е страшен, но славен. Аз може млад да загина, но стига ми тая награда, да каже нявга народът: умря сиромах за правда и за свобода.